Габрово влезе в Европейския парламент с тънкото си чувство за хумор и хъплива ирония. По габровски, габровци почерпиха евродепутатите с 51 хапки свеж български хумор. Толкова са карикатурите в изложбата Евросапиенс от едноимения конкурс на Дома на хумора и сатирата, които стигнаха чак до Брюксел. Стотици в Европарламента видяха как изглежда новият етап от човешката еволюция Евросапиенса, благодарение на евродепутата Николай Младенов. В конкурса на Дома на хумора и сатирата Евросапиенс участваха 18 български карикатуристи, които в 51 творби показаха мястото на България в общото европейско семейство и пред Европейския парламент затвърдиха мястото на Габрово като столица на хумора. Ние искаме да видим своите недъзи и да ги усмеем. Нас, габровци, много ни бива в това. В това се убедиха и самите евродепутати. Както всички добре знаем, символа на Габрово е една котка с отрязана опашка, за да не излиза топлото от стаята. Котката с отрязаната опашка може да е прекрасен символ на европейската политика за енергийна ефективност. За съжаление настъпва криза, след котката ще дойде време и за други габровски мурафети, свързани с икономия на средства, които са особено актуални в настоящата ситуация. И дали заради кризата или влязъл в хумористичния тон на габровци, Николай Младенов обяви, че спечелилите конкурса Евросапиенс Дечко Николов, Валентин Георгиев и Иван Котузов вместо обещаните награди получават фактури за покриване на разходите по представянето на изложбата. Няма ДДС, всичко е. Хуморът е най-добрият посредник между народите и между хората. В усмихнато лице стрела не пуска. На това явно разчитаха и наградените, които си позволиха да окарикатурят евродепутата Николай Младенов. На изпращане пък той им показа, че също като тях владее магията на хумора.